вечер, дами и господа. Казвам се Никола Спасов и мотивира, че мечтата ми един ден е да стана треньор по футбол. Днес ще ви разкажа за магията на футболната победа. Казват, че късмет играе важна роля за това. Съгласен съм, но аз ще ви изтъкна основните аспекти на победата на футболното игрище. Защото веднъж достигнали върха, феновете на този отбор ще очакват единствено победа и красива игра. Победата е в едно състезание последният и завършващият с положителни емоции етап от цялостния труд на футболисти и треньори. Победата за един отбор не е задължително да бъде на първо място. За един отбор е може да бъде успех влизането в осмицата в края на първенството. Когато два отбора се изправят за първо и второ място, то загубилият отбор винаги има достигнал съвсем малко до крайния успех. За да успее един футболист да стане добър, той първо трябва да мине самия себе си. А именно психически и физически. Чак след това той може да се изправи срещу своите противници. Но кои са основните болеви качества за успех на професионалния футболист? Първо, целия устремение. Второто нещо, което е, това е решителност и смелост. След това, настойчивост в най-важните моменти от мача. Самостоятелност и инициативност, както и устойчивост и самообладание, точно тогава, когато емоциите са взели връх на футболното игрище и феновете очакват най-доброто от своите любимци. Всеки иска да побеждава, но само победител, но само тези, които имат мисълта на победител, ще успеят. Един ден аз бих искал да кажа тези послания на моите футболисти. Победителите не се раждат победители, те стават такива. Доминиращата сила на съществуването ти, това е мисълта. Имаш правото и възможността сам да определяш реалността си. Всяко нещастие носи нещо полезно. Всяко едно твое вярване е избор. Не си победен, докато не приемеш мисълта за своя загуба. Имаш поне една дарба и талант, с което си по-добър от другите и можеш да ги преодолееш. Единствените ограничения, които имаш пред себе си, са самите са тези ограничения, които сам си поставяш. Не можеш да достигнеш успех без да следваш своите цели. Трябва да имаш подкрепата от своите близки и най-вярното. Да вярвам с тези. Благодаря ви за вниманието.